Първоначално започнах всичко само единствено за парите, славата, известността и лесния начин на живот, който всички рекламират и казват, че е перфектен. Но дали това е самата истина? Нека се задълбочим малко повече. За всички мои видеа се крият десетки часове обработка, безсънни нощи за мен, за целия ми екип, който е от няколко души, и всичко това само за да кача едно нормално видео, което ми изкарва между 50 и 60 лева, от които между 30 и 40 отиват за обработката, тъмнейла и програмите, които използвам. Де факто, истинският приход за мен, си го казвам още тук и сега, е 5 лева на видео. За всичкия този стрес, за всичките тези нощи, които не съм спал, за да обработвам, да правя контент за вас. Не ме разбирайте погрешно, не съм тук за парите, не съм нито тук за славата, нито за гледанията. Това беше предишната ми версия.